Дай да пълкам цъксейки. Така, сега ще покажем тук два сорта боровинки, защото много хора са предпочитат сорта Чандър, защото е много едър. Имаме една линия, с която да мерим. Това е сорта Дюк, това е сорта Джърси. Така, искам първо да примерим сорта Дюк. Вижда се размера, ще скъсаме една боровинка и да видим размера му. Размера И. Така, размера на тази боровинка е точно 1,8. Вижда се 1,8 мм, почти 2 см размер. Ето я, почти 2 см размер. А още не е озряла, може би до 4-5 дни вече ще бъде готова за ядене. Сега ще опитаме как е. Много хубава, сладко кисела. Перфектна. Това също е Дюк. Ето го. Виждате за какво става дума. Ще скъсам още една. Два броя да се види за какъв размер говорим. Другия сорт, който ще видим, това е Джърси. Вижда ли са? Да. Вижда са. Да. Идеал. Другия сорт е сорта Джърси. При него размера е малко по-дребен. От сантиметри. При едни същи условия се гледат, с едно и също се храни. При него размера е точно 1,6. 2 мм е по-дребна. Сега ще има нения вкус. Значи Дюка беше сладко кисел, много приятен, плътен, ароматен. При Джърси киселеността липсва. Тя е по-скоро сладка, ароматна, много сладка и прекалено ароматна. Докато тук се наблюдава сладко кисел вкус. Това са моите фаворити, не Чандър, не друг сорт. Дюк, още един сорт Спартан и Джърси. Това са растенията, които предлагаме. Сега ще ги видим и на место как са. Момент. Всички сортове. Ще ги пообиколим. Да ги видим. Тук в началото е сорта Чандлър. След него идва сорта Голдтрауп, който също не е лош. Ето го, едър е, много едър мога да кажа. Много едър сорт. Ето още е зелена, а е много едра. Вижда се каква едрина има. Следващия сорт е North Blue, който е по-късен сорт. След това е сорта Legacy. След това имаме един изключително едър сорт, който се нарича Barclay. Виждате. Това отива над 1,8, почти 2 см. Много добър сорт. Тук има един малко по-дребен сорт, който е North Blue. За него сме говорили много. Който е изключително вкусен. Сега ще го тестам и него. Липсва киселеността. Много сладък. Следващия сорт е Спартан. Мой фаворит, но той е късен сорт. Ето виждате колко едър на зелено. Виждате го. Спартан. Това е също мой фаворит. Виждате колко едър. Ето ми ръката. А е още зелен. Така. След това следва сорта North Country, който по вкусови качества ми е фаворит. Също по вкусови говорим, не по едрина. Тук е един по-ореха сорт, който е Darrow. Първата година адаптация се иска при него. По-сериозна адаптация. Така, минаваме към другите сортове. Тук имаме един интересен сорт Елиот, който много буйно расте. И както се вижда, листата му са тъмно зелени, не е капризен към
почвените показатели и към водата. И абсолютно некапризен сорт, който го препоръчвам абсолютно за всякакъв тип почва. Стига да не е прекалено сериозна глина. Това е Sunshine Blue. Също има плодове по него и то доста плодове, но той е късен сорт. Много късен. Следващия сорт е Пионер, който е също късен сорт. Следващия сорт, който ще разгледаме, това е сорта Дюк, за който вече говорихме. Това е Ivanhoe. Много интензивен растеж. Много буен растеж. Дава също много хубави боровинки. По-нататък ще ви ги покажа и тях. Тук е ми сорта Джерси, за който говорихме. Ето го. Ето го. Джерси. Момент. Ето го. И тук е сорта Харди Блу, който също е късен. Има плодове, но не се вижда, защото са зелени все още плодовете. Ето ги там. Това от мен. Малките Бригита, Елиот и така нататък. Това са боровинките от мен. Чао за сега, другари и приятели!